Дървото вече ни е обкроено. Поставихме първите калеми под кора. Виждаме, че леко се отделя кората и е съвсем нормално така. Ще продължим и тук сега ще сложим едно калемче под кора. Първо какво правим? Правиме нарез. Повдигаме кората. Избираме си един литораст, от който ще се изрежем калемче. Примерно на една, две, три пъпки. Така. Зарязваме каленчето. Трябва да бъде примерно около 2-3 см дългият отръст. Леко може да зачистим отстрани. Взимаме, показва се към бялна тъкан. И вкарваме под кората. След това трябва плътно да умотаеме, за да не ни подсъхва калемчето, а за по-сигурно може да пристегнем след това с изолир бант. Говорили сме защо не слагаме веднага изолир бант, защото когато се хване калема, почна да надува и ние свалим изолир банта и улюпиме цялата кора на присадката. Така че, за да избегнем тези неща, слагаме отдоле найлонче. Сега остава да замажем. Сътрудника по присаждането. Така е тук. Остава да замажеме одръзите, за да не ни подсъхва калема. И тук, за да не влиза дъжд или някаква вода. Това беше присаждане под кора на новата черешка.